Здравейте хора! Правим клип на GTI 5. Караме безразборно. Кое? Чакай, че се блъснах. Сега, тия да ги убивам ли? Снайпер имаш? Имам пистолет. Какво, негър? Негро? Къде си другия? Къде? Заби. Не е забил. Мене. Той е мъртъв. Ето ми каската. Заби. Как си, бе? Как си, бе? Както и да е. Ще избягам от место престъплението. Опа. Гледаш ли ме? Не, защото ме забил. Няма как да е такова. По-полека, бе, момче. Сега. Пишеме хеликоптер. Гази! Това аз ли съм? Уау, ръб. Аз ли съм това? Дали ще ми се кара полиция, ако си взема хеликоптера? Да, не. Няма ми се кара. Знам, че няма ми се кара, бе. Ама сега ми се кара вече. Защото стрелям по тях. Моето фу, цели ме. Виж, брутално е. Бам. Бам. О! Как умрях, бе? Къде се ударих? Ти влизаш по-къс от мене. Не. Къде се ударих, бе? Не видях къде се ударих. Скача! Ще го направо негър. Пак ще скочим хеликоптера сега. Този път няма да умрем, ще скоча. Та кола е... Москвич. Та кола е зле. Сега отивам да се фърлям от някой мост. Я пусни най-бързата кола. Къде е? Най-бързата... Къде я знаеш? Не е Зенторнос. Да, Зенторнос е почти най-бързата. Айде, карна. Която я имам аз. Ще се фърля върху на хеликоптер. Късно. Какво правиш, бе? Плесни се за смя. Не! Като човек слизам. Що си хвърли парашута? Защото вече не ми трябва. Искаш да се фърля върху тира? Искате ли, хора? Гледайте сега. Брутално слизане. Джаун. О. Какво да взема аз? О. Ето му пиеш под гумите. Той влиза под моите. Кола. Нямам голям избор. Абе, ти не ще правиш. Ето то. Чуваш? Да, чувам те. И хората те чуват. Айде, аз го участвам. Кое? Карай после. Чакай да спра музиката. Дай гаси, карай така на предна гума. Да дам газ и да карам на предна гума.
на предна гума. Ето. И? Предна гума. Аха. Си ти си. Аз мислих на задна гума. Предна гума ти казах. Я виж сега какво става. Ай ти се на задна гума караш, а? Да, гледай сега. Оп. И сега тука. Мотора не е много бърз. Какво искаш да видиш? Тука така? Удари се някъде, ама яко. Здраво. Да се удара, да умра? Някаква стена. Да умра ли? Да. Ама Ето яко в оне стълб там. Ето в това. Как си, младеж? Ама жив от всякъде. По 30 кил. Той му удари мене. Той му удари мене. Какво правиш? Ти си луд. Човек, ще ти спукам газовата. Какво правиш ти, негър? Какъв си ти? Взимай. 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 Хайде да бягаме. Не, няма ти правя нищо вече. Няма. Спокойно. Абе бегай бе. Защо мотор, бе? Не го обикалям аз. Той сам го обикаля. Гледай по мънчиняват. Ей, Знаеш какво да направиш? да се удара в Засили някой се тир. към някоя стена и преди да се удариш, О, ще се удара! скочи от него. Не можах да завием. Бла- Два калешки. Блъснах тира. Хайде карай. Я го удари. Аз ще клекна. Може да легнеш. Не. Клекни поне. Не знам как. Как сте хора? Как сте? Джеронимо! Ей, върнеш назад, а? Я вземи това къде мога да се качаш колите. Я го догони. Сега ще... Се качаш някой кола. Правиш на пай. Чакай сега. Търсим. Къде отиде онова? Не знам. Какво ми гледаш ти колата? Аз съм най-лудия. На пробка. Вече не съм. Това е. Толкова утре, бе. Диеди, колко ми стана студено, колко ми е студено. Студено ти е? Я удари се с гранатомета. Нямаш. Нямаш гранат. Ракети там. Имам. Какво за тях? С гранатомета удари в земята. Под тебе. Защо? Да видим. И го дай така да видим дали ще скочи. Дали ще скоча? Да, и дали ще умре. Не нагоре. Аллах Акбар! Аллах Акбар! Аллах Акбар! А какво? Аллах Акбар! Аллах! Ала, не те разбирам нищо. Аллах Акбар! Аллах Акбар! Аллах Акбар! Аллах! Аллах! Ей! Аллах Акбар! Се качи до него. Това ми се струва, че слиза. Вземи хеликоптер и се качи до него. Защо? Стали нещо? Да, защо казах? Аз съм най-добрия. Вече пасаш някакви
вибратор. Това съм аз. Я? Момчета, лоста. Патиш, да, не, аз отвън. Стига си до него. Да го удара ли? А? Да се удара ли в него? Те разбирам. Да се блъсна ли в него? Кръсва. Бам! Още тук. Охо! Грана ли го? Да. Не бе, как да се качиш на него отгоре? Това е Икеа. Икеа. Не са купили правата за... И тя не са купили правата Икеа. за да ползват нактите наши. И затова. Сега ще кацнеме тука. Изкочи отгоре. Holy shit. Еле. Айде малко си индианец. Качваме се. Аз съм Айде, бе. пилот. Едена се качваш. Бавно и славно. Изкочи тук с мотор. Не, с някаква кола. С мотор ще скоча. Да е по-интересно на хората. Сега ще видите, хора. Кой съм аз? Аз съм негъра. Направих кръгчето. Ще направя салто. На салто! О, грана се. Пръска. Пръска. Пак и умрях. Се разплёха. Добре, че не съм на живо. Ако бях на живо, така ще да бъда жив. Я да... Е една кола, къде е най-бърз. Ето та, ела. Коя бе? Ето та тука. Мисля, че беше на ток. Ако не се лъжа. Не е на ток. Това Нисан. Нисан на жената. Повикаш? Нисан на жената. Добре. Почваме са. Ще ударим в тази бялата кола. За малко. Ама то няма за малко. Айде де! Дири е смарт. Я го вземи. Къде е то смарт? Ето го на зелен. Смарт не знаеш ли какво е? Знам. О, пази се, дядо. Това? Да бе, това е смарт. Спирам като негрите. А ти какво си не си бял? Хай, нега. Негър. Пази се, моля. Бе, може то ни голаш, а? Негър. А? Мога. Я дай да ти ни голаш. О! Това е добро. Дай газ. Ела! Чакай, мога спре на стоп, бе, индианец. Сега ще избяг. Ела! Ма не гледай отвътре, че е гадно. Какъв си ти, бе? Бяг. Оу! Ой, бах ти звяр. Пази се, спуках ми гумата! Спукана ми е гумата! Залостиха ме, братле! Залостиха ме! Залости. Та кола не може да върви. Може. А кога ти мина? О, добър съм. Сега ще трябва да пива. Аз съм най-добрия. Какво е? Най-добрия. О. Я да отпрем. Кажи отпрем ли? Да. Зверат. Най-добрия.
Това... Гледай сега. Але е най-добрата. Аз да имаш така кола да се отариш така. Наистина. Не. Не бих искал. Дрифт. Влака! Ме блъска влак. Смаза ме. Окей. Та кола не е за мене. Имаш ли за джип? За джип някой. Не. Ох, не, абе ти ме знаеш да караш, знам да. Знам. Едей! Ще хвърли водата. Ще слуши езеро. Знам да карам бе, ама аз така се правя. Това беше добро. Tako. Слипи кажи. Аз имам на... Взима ми пред глава. Назад, запри се, върни се. Пъгниче на трактор. Кое бе? Тука вляво. Няма трактор бе. Не бе, не тука, на тясно. Хамара. Не е хамар. А какво е? Range Rover не беше нещо такова. Ренджера. О-хо-хо. Кой е катафалката? Аз съм негър и ще взема тази бялата. Слизай бе. Опел къде? Слезни бе. Охо. Дири, това беше готино. Настани. О. Добре. Тя върти гуми. Виж сега как ще мина помежду колите. Не успях. Тях. Леле. Бяга ни да пращаме. О. Предизвиквам катастрофи. Мисля да приключваме вече. Ще стана брутално. И да ги седи под страва. Добре. Си какво? Не. Не завърших. Както трябва. Еха. Значи. Хе-хе. Не беше брутално, защото... Изтупай се от прах. Върху капака. Джип. Я да ви какво пише? Канис. Канис. Аз задръстих движението, хора. Я вземи с кана. Задръстих движението. Иди, излита в старата, тази те. Количка. Не това, не това е. Не това е, човека не е това, Карина. И сега, за завършване на клипа. Най-бруталното. Окей. Брутално нещо. Кефи ли те? Разпънах го. Е жив, му няма нищо. Да, написах код да оживявам. Като ракета лети, пиле. И сега ще пробвам да направя
нещо уникално. Върта се като орел. Като орел се въртим. Намерихме плячката. Къде? Ета бялата кола. Уши. Ушите. Бялата кола. Ако можеш да каснеш на един камион. О! Боли! Пак жив. Давай. Пак ли? Пак ще умра. Тук умреш. Я падни във водата. Ето тук барал надолу. Не, в не може да се удара. Самолет? Дай, лети. Лети като пиле свободно. Къде искаш да ходиме сега? Удари се някъде. Ще се удариме. Не, знаеш колко? Удари се в сградата, как летиш. Добре. Отиваме към една сграда там. За хеликоптерите. Или тая е твърде малка. Тук ще се удариме, горе в това. Не там бе. Ей! Как ми мина? Е така. И да, остана ми кръвта. Как го още е жив този бутик. Пак ти негъра, ей. Това е негър, трудно умира. Лоше, но добър. Мира бе! Мира бе! Не те чувам. Провал. Фейл. Айде бе, удари се. Под моста. Не! Ма не в такова, че в някой... Да. Не ударям се, нищо не става. Ето тази сграда. Е така в сградата и да паднеш от нея долу. Е така, бой. Яке го, къде ще се завре? Ти казах се да ги скочи от тази сграда тогава, нарочно така. Може да паднеш е така по гръб. Holy shit. Живе още, бе! Още малки живота му свърши. Право надолу. Чува се пуснал веднага надолу. Уиii! С главата надолу. Пи! Не можа то да мине с колата през тебе. Аз ще му не загубя. Еле, молиш му се. Колата не те гази ли? Ай, стига. Сега го спирам още една минута и край. Хаш центъра. Ако това е една минута, къде е дясно? Живота ми. Да се не видим, а? What the няма кръв. Давай да я разби с някакъв стане. Брутално. Брутално! Гаси на това отгоре. Това беше брутално. Сега привършваме. Това е края. Чао на всички.